Здравейте, аз съм Жвакът БГ, при мен е Макма 322 и това е пети епизод от нашето оцеляване. И ние сме си казали, че ще тръгнем да търсим коне. Ари, че тръгвай, защото имаш... Чакай, първо не съм взел храна и ти са. Сега да видим да го огледам. Но там има пустиня. Айде първо да огледам пустинята, защото Пустинята няма смисъл да я оглежда. може да има джунгъл темпъл. Наш джунгъл. Запаметил ли си хомито? Да. Чакай малко само да си направи един меч. Сега че ми лава такова. Ай, ти ще те... Да взимаме ли кучетата? Аз моето си го взема. О, За тебе не то знам. Сега се върна да си взема ях моето. Така... Вчера че паднах такова. Те ще направя една изненада. Трябва да вземем храна. Аз съм си взел 26 паржоли. За двама не ще стигна. Аз взема малко кабелстон и малко дърво. Аз съм взел 24 дърва. Значи да не вземам. Аз взема стак кабелстон, имам лък. Кофа може да ми трябва. Направил си наградници, нали? Да. Вика. Значи меч. Дай ми го де. Изи го. Не съм. Наградника искам. О, това. Сега го фърля нататък. А така. Те вземам малко гнила път, защото ако ни нападат, нали ако не смъкнат кучетата да ги нахраним. Вземам малко кол и се Аз има нужда, може да намерим овце. Ще направя две кирки от айрон. Хубаво. Имаш ли една пръчка? Не. И иначе. Тъпа работа. Трябва да разваляш дървото сега. Аз те чакам навънка, направи ми една камера. Забравих да засичам колко време сме снимали. Да кажем, че сме снимали 3 минути. Сега е 42, да сме почнали... Да сме почнали 40. Ще спрем и 52. И ще продължим другия епизод. Къде си, бе? Да, тебе съм. Камена направи ли ми? Не, само айрон. Ако трябва аз имам дърво, имам всичко, ще ви направим. Аз имам кабелстон. Айде да ходим. Към пустинята? Не, кажи на къде има... Не може ли се оголемиш мапа? Оголеми го, обаче на там има джунгъл. Не дай да... Джунгъл. Ох, тези крави как не сме ги видяли, аз ще ги убия. Ти на един удар ли са с 100 смечове? Не, просто мази. Била смъкната. Ти нападал тук и... Да ходим. Аре. Чакай, ама. Сега да видим на къде. Нататък ама има океан голям. Може да си направим лодки да тръгнем. Чух как кучето ми се изтръска. Нататък има ли нещо? Може да вземем малко какао бинс. Да. Той е наблизо, тъй че няма смисъл, може да отидем. Аз ще взема, защото не ми се разкарал. Взема малко дърво и малко какао бинс. Изчакам, аде. Или не, тръгвай аз са телепорта. Тук има какао бинс. Да, може да сме по-бързо. Вземам дърво, защото да може да направим ферма. Окей. Вземам 6 дърво и 8 какао бинс. Топам се. Аре. Човек, лагва ли ти? Не. Защото както сидиш на едно място и изчезваш по погледа ми. Тебе те са истории. Те пък и те кучета... Твоето кучета е глична. Как му тука? Най-лямо добре. Не, то моето. Листата са глична. Моето зад мене. Че аз си ударих кучето бе. Даде я! Откъде? Седи. Ето поляна! Зад джунгъла.
Да стигнем по-бързо, защото в джунгъла ще имам много крипър. Понеже има най-много растителност. Изкочите и ти косати ляп. Не в Ами такъв не дей да ги гледаш, бе. Давай само направо. Бързо. Няма се. Мичкове, ние сме оборудвани. Оборудване има. Покавички. Сега. Къде сме? Натам. Обаче ще мина от тук, защото там. Аре, ще много тук. Аз виждам вече. Част от... Оу, аз бягам и не усещам как огладнявам. Аз вече не мога бягам. Но и аз не те. Къде си, бе? Чакай, тъпам се. Бързо, че има. Зоната дай храна. Ти храна. О, пиленца между другото нямаме. Имаме, обаче са малко. Ще отрепя пилта. Аре бе, чакай, че не мога да целя. Ох, тук че съм много... И натам е поляната. Искаш ли тук да се преместим да живеем по-нататък? Може да си направим нещо такова свързано с релси. И да се пускам и да идвам тук. Уау! Ма изплашето скелета ма. Нападай, бе! Куча. Нападай! О, супер, кучето е супер. О, ще ме убиете. Да се скоча на скелета. Гати са виж просто. кучето, бе. Някой ме удари кучето. Ще ме би кучето ти, бе! Ох, мале. Уау! Това е моето и на умиране, човек. Един удар сигурно му трябва. Чакай да го нахраня. Нахрани го, защото идва зомби към тебе. Даже и две идват. Идвам! Мри, бе! И! Нападай ти! Ух, как му... Сега ще ги убиете всичките зомбите, защото ми трябва да има плод. Човек, помагам ти. О, на две, на 1,5 сърце. Помагам. Нещо ма би. Той куче твоето ма би, бе! Чай да го седна. Ще лефна и пак ще изляза. Да... Двете кучета се бият! Бият се кучетата! Седни го! Ти пак ма би, моето куче уби твоето. Не, твоето уби моето. Ами да. Нещо ще се опитаме друго. Сега съм нервен. И сега такъв хедшот ще набия. Мух, човек, аз съм гладен. Ма то ти кучето от твоето, що ме нападна, бе? Защото ти ме удари. Ми явно. Убивайте с край, защото ми трябва кожа. Да ти скоча на крипъра, да ти скоча. Браво, май нещо мухна, бе. Ай, нападай ти. Саднат. Нападай, бе! Дръж куче за опашката. Те с кучета ги изтрапят водата ли, бе? О, зомби влича тук наблизо има такова. Къде си ти, бе? Има село ли? Наблизо има село. Човек след малко трябва да спираме ние. И както се заприкахме тук. Убивай ги тия с кокошки. Уау! Ще я гръмни този крипър. Мри, бе! Не, бе! Кучето ми. Живо и здраво си. Пак гръмна нещо. При мене. Ей, мухло. О, нямам храна. Аре, идвай. Що не ме чакаш? Убивай тия с края, защото ми трябва супер много кожа. О, скелет. Махам се. Откъде ма биш, бе? Саднат! Три зомбите ма гонят. О, в е такава поляна. И! Мухло! Няма бише. Бля, саднат! Аре! Май ми дропна лък. Не. Това съм саднат. Ох, мале лелички. Кучето ми живо и здраво ли си? Чакай, че май моето куче убиха. Не, твоето е живо здраво. Да, живо и здраво си. Човек ще ме убият. Къде си? Трябва да се наям. Идвам с тебе. Човек, трябва да си подготвим още мечове, защото моя свършва. Железния. Да. Аз съм с каменен.
О, зомби с такива брони кожени. Мога ти дропни нещо. Може. Кучето ми къде бе? Ей, там е. Някъде тук трябва да бъде. Къде че аз не го виждам? Виждам бе? някакво куче на минимапа. А, не, няма го. Се не са го убили. Ай, ще се опитаме. Човек, аз съм 20 лева. Аз съм 12. Ух, мале, 2 крипера бягай. То с лопатата. Да. Мале. О, дропна ми лопата! Остър. Малей! Коста тука бе! Е, хубавото и на криперите, че не признават никой. Уоу, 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 ще умра! Назад. Казах! Хилпой, братко ми, идват от Аре, телепортай се, аз почвам да бягам на някъде. Телепортай се, аз тръгвам там. Дете, то с боям с конете. Ти виждаш на Реймини на мапа коне? Не. Уоу, как ма хитна тос. Мале. Чкър! Дришло, няма биш бе. Джигър, бате, бягай! Бягай, бе! Направо на Мухля, кръцата съм мухля, няма бишчикът. Ух, сега се наедем. Последната им пържола. Оу. Огромна е. Крипър. Ко може? Ко друго гърми освен крипъра? TNT. TNT да виждаш да имам. Ти направи много. Предната поредица направих, дето не успяхме да я довършим. Да. Меча ми свърши! Идвам при тебе. Меча ми свърши, Виждам те. Човек, знаеш колко много хора такива простотики ма гонят. Аз трябва да някъде да се зароя. Прещи. Нямам стрели, брат. О, с кожени брони. Аз ще ги бия с лопатата. Ух, мале. Аз имам... Ох, тя на червената с лопата. Ух, мале, те ще ме убият, бе. Май, че зомбитата с лопата могат да копаят. Ох, не знам кой ма би, бе. Кучета! Къде? Коне! Къде? Ето ги, тук са два, три, две големи и две малки. Две големи и едно малничко. Ой, бели коне, човек! Бели коне! Къде сте, бе? Ема тук, бе, телепортвай сега по-бързо, една ми я намерих. Ама нямам садалс. Чего ще? Остър коне. Горят, но трябва да се заровя някъде. Що? Защото нямам такос. Трябва да се направя. Ох, зарових се. О, имам някакви стрели. Аз ще правя някаква дупчиката тук. Я виж, имаш ли стрели в инвентара, защото аз нямам. Трябва да спираме епизода. Имам 3 стрели. Аре, чакай, ще почнем втория. Аре, това беше за нас. И аре, чао.